Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси от писата Каталуния, малко преди да започнат предсезонните тестове за 2022 година. Много въпроси се събраха обаче преди автомобилите да навлезнат в истинската си подготовка и затова бързам да отговоря на една най-малка част от тях. В крайна сметка започвам с въпрос на Живко Николов. По какъв формат ще се провеждат тестовете? Ще може ли да се гледат по някоя телевизия с някакъв коментар? Нещо подобно. В крайна сметка тестовете винаги преминават по един и същи начин. Реално се работи изключително интензивно от 9 часа сутринта до 6 часа вечерта с една обедна почивка. Изключително важно е преминаването на всяка една обиколка на пистата Каталуния, защото нейните характеристики с различните завои дават възможност на отборите да проверят страшно много детайли, страшно много системи, които са направили в колите. Така че винаги в началото на всеки сезон започваме от тук, тъй като информацията е изключително важна. Особено тази година, предвид толкова много промени, които са направени по автомобилите, всичко трябва да се види как наистина работи. Защото едно изследването в аеродинамичния тунел, CFD симулациите, всички други начини, по които се проверява работата на автомобила, са различни от това, което се случва на самата писта. Оценката на пилотите е коренно различна. Какво ще виждат, как ще управляват автомобилите, очакванията са, че примерно колите ще бъдат по-бързи на правите, по-бързи в скоростните завои, но ще изпитват трудности при преминаването в бавните криви, много ще се избягва качването върху бордюрите, за да не се разруши граунд ефекта и така нататък, и така нататък. Първият тест няма да бъде предаван от нито една телевизия. Мисля, че вечер ще има някакви репортажи, естествено по Sky, по Формула 1 TV, ако не се лъжа, но не съм абсолютно сигурен. С обобщена информация, вторият тест, който е в Бахрейн, ще бъде предаван, мисля, че наживо през цялото време от Sky. Така че информация по-скоро ще идва всеки ден, всеки час непрекъснато от това, което се случва с всички тези нови автомобили. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.